бродирането на очичките. Да видим първо как ще ми е по-лесно. Ето тук. Си изкарваме глата. Тук за очичките съм избрала по-изкрящо белия цвят, който е не като цвета на еднорога, за да може да не се слее. Ето така. И тук. По това начин тапичката малко ми пречи. Така. Сега клечки за зъби. Малко лепило. Да фиксираме бялото там, където ще стои. Ще се опитам да се вижда, но ще трябва и да седна. Леко и внимателно, без да задържате клечката, за да не залепне. По вътрешния край със съвсем малка капка. И много внимателно да не се цапа окото. Така, от тази страна вече е готово. По четката имам мъхчета, не знам дали се вижда. Просто ако започнат да стърчат, сменяме четката, аз пък клечката. Сменяме я, защото иначе става по-голяма капката и се цапа наоколо. Простите ми малко. Така. Сега пак и тук по вътрешния. Бялото е готово. В момента не се вижда много. И сега ще го подчертаем. Взимам черно. Така. Така, с черното започваме от долния край, вътрешния на едното око. Така, по
този начин. Обикаляме окото. Вкарваме иглата тук. И изкарваме тук в това ъгълче, където ще бъде крайчица на окото в горната му част. Фиксирам по този начин този ъгъл. И тук, където ще бъде долния, внимателно изкарвам отново. Леко, за да не ми се оплете конеца. Тук, без да пъхам в главата, просто си хващам по този начин. Без другия. Ето така, за да го фиксираме него. Така. Идвам горе, за да му направим миглички. Ето го за сега. Пак в тази същата дупка. Един път. И още един път. Тук отгоре само ще подчертаем. Искам отгоре да е малко по-дебело. Начин, като пак ще трябва да си го фиксирам тук в ъгълчето, където ще бъде завойчето. За черното също ползвам малко лепило. За да си го фиксирам, само сега да наглася вече всичко да ми харесва. Ето по този начин. И сега ще си капна още малко лепило. Ето. И от другата страна продължавам по същия начин. Само да намеря как да изляза. И от тук. Много дълги конци съм си оставила и само ги заплетам. Така, ето така отдолу. Само че едно по-навътре, да. Така. И по същия начин си правим и от другата страна.
окото, както и веждите. Ето така, два реда. От този ъгъл, от този край има два реда нагоре. Тая страна и тук са вътрешния им край, един-два реда надолу в края на окото. Ето така.